брат, що си оставил микрофона? Ко? Изправих се той. А, намери ли микрофона? А, в кенефа ли беше, бе? А, извиняй, брат, аз съм го загубил някъде. Така, ние сме... Здравейте, да, ние сме Ростислав и Роско. И продължаваме с оная шибаната игра, деца на Земно се на като виждаме, че аз... Да. Окей, така. Ами, добре, благодаря на тези, които са ни... които ни показаха как се минава нивото, дори някои ни показаха клипове, в които се минава. Даже виждам отговора още самото начало, ние тук имаме въображаема бира. Знаеш какво ставаме? Свършени фенера. Виж какви сме олигофрени. Ем, че какво да правиш? То пие, ние тук... Имаме... надениците на коня. Надениците. Трябва ти по-близко да е. Така, сега. Така, аз ще взема проблемите. Ето го отговора. Тази пръчка просто трябва да се вземе. Слежа ли? Вземи пръчката тога. Хайде да въртим. Мадафака, чай само да пина малко. Но ти до сега пика, па сега ще пиеш. Не мога да се разбера. След малко пак ще ходиш и пиеш като целен. Така, айде ми, прощай. Надявам се да не ви е много страшно, защото така на сметка ви е... не можеш да се качим после. Май не можеш... Ще паднеш там? Абе... аз нали ти казах? Ама искам да ви е дали му лоз... Май не можеш да се качим после, аз май ти го направих. Ай, се тая. Направихме под... Кво трябва пък да става, квото ще... Така. Така, ай, кой има така. Хубо де случва се. Човешко е, не? Човешко е, да, диари, диари. В подлизите на Русе, един път влязох там, дадох 20 тики за една туалетна и бях очарован от надписите по... Ти нормален ли си да дадеш 20 тинки да кажеш нека ли... Не, слушай, слушай. Беше... Това му газа му получа. Не мисля. Чай, що така... Във водата сме, за тъй. О, тук ще има щъпки. О, щъпките! О, майко. Тъй, отваряй туалетата, че ния. Тя ще се олигави тук. Кажи ми, че има риба. О, човек, това е много гадно, е. А, и сега какво искат да направя, смисъл? Да продължавай, докато никой не те отреп. Явно ли трябва да се вливаш във водата? Да. А, той ме чува по водата. Точно, да. Е, това е гадно, е. Не, че днеска трябва да скачаме, те. И как ще скочим до там? А как ще влезам в оная стая? Той трябваше на стая. О, мама ти! Какво... Какво беше това? Ме, нещо във водата имаме. А, не, човек, откакам се да играте с игра. Давай, давай, давай! Да. А ти, що не следваш, бе? Мале! А, май не трябва да там, бе. Скачай горе! Бай, бе. Е, добре, бе, кога правя тук вече? Не знам. Не знам, но... Музиката е... Тъпня. Малко е трудничко това, да. Стига не следва, бе!
Жу, кой кучу е? О, чакай сега, как... той тука сега трябва да е, нали? Значи трябва да... Мама ти! О, леле, чай, че тук спех не сна. Това е, о, леле, тук трябва да се засиля. О, той отда... О, не си. Вратата. Моля, моля! Тежка е просто, не, не. Оф, я видим сега. Не много свеча, бе. Момент, сега. Трябва да има механизъм, чрез който да се отвори врата. Но това е на другия край, нали? Сигурно е на другия край. Майната ви е. Той май по-бърз в водата от мен. Ох, урик. На всички положения. Това рескача е пак заел. Сега долу ли съм? На той съм, нали? Сега ще на той надолу. Давай, давай, смел. Бързо. Добре, супер. А, мама! Татка, давай, давай, давай. Не търси механизма. Кой е по-бавен? Ох! Ти, куче, мръсно. Оле, той ме е почва да поудял героя. Ай, не точно сега е. Трябваш да пазим най-еко, добре. Уби го е! Ева тука сега. Искаш ли? Уби животно. Чай малко ти ския ли къде отиде това? Къде? Е, тука. Не, то според мен са го изчислили по някакъв начин. Ама те ще не свършите... То поне да имаш някакви свещи там. Там дали има нещо? Сякаш няма нещо. Опа, не, не. Там. Оф, не че скачу пак за тези. Ние те поведяваме пак, бе, то така. Ай, скачам. И? А, не, бял съм тирамата. Мама ти! Що ме удари, ма, кучко? Дева! Айто го! Това не е механизма, дай бързо преди да е влязал! А той пак е ние мога да стигне, добре. Ко стана, кучко? Сега помниш къде беше тая? Да. Искам само да ви кажа, че ще го псувам, защото си беше кафе. Че ме шибна, гледай го. Мамичката ти. Значи той е бавен сега, знаете? Бавен е, да, ама като скочиш до него, то цепи гадно. Давай, давай, давай. О, не, не го става, не трябваше да го направя това. Един трябваше да го правя. Чакай го сега някъде да плацика нататък. И пада. Аре, ето и много гадна час. Съл гледах го и в YouTube. Какво да правя? Не трябва да направя нещо, ама... Жу, къде е? Едно, две, три... Аре, газ! Газ! Виждал ли си Юсейн Болт, а? Ти си направо Юсейн. Скача Юсейне. Ти! Е, флегма. Е, тука вече се предлагаме май ми се струва. Е, добре, бе, как ще се мине? Оф, пак ли някой го сблъска не си? Е, добре, до не за кого го... Нямам идея, то явно е било още някакъв механизъм. Бърже, бърже! Бавен си! Ах, къде ба? Чак, да изпусна на момента.
Ама виж, в тази стая явно има нещо, защото те почват да не поводяват гърва. Ми да, е скучи пак. Но той е тука. Е тука точно. Значи няма се сблъскаш с него. Ние там не има нещо. Кой ли там? Не, не сте. Фак. Майко! Е, добре, кога съм една това? Да погледнем в интернет, сегаш. Те е моят салута на цяла вечер. Да ми да погледнем. Ай. Така. Всъщност решението е доста просто. Гони, куче! Да! Е, деба мама му! Keep out of the water. Убия на кучето ли? Разбрахме как става, е. Той явно като не удари, ставаме малко по-такия. Скинджи. Ма ни пък трябва да вземем оливе. Кое? Айде, той е взето. Трехнева сега. Библията е там, който е. Бяй се. Бягай! Бягай, изрът! Качвай се. О, какво е това е? О, нов крател си имаме тука. Не. Сега. О! Яде кучето! Дръж куче! О, значи, той ще го забавя се пак. Забавя го, да. Яде го. Давай по-бързо. А, мама ти! Я тука. О. Така, аз не виждам друго, което трябва да се хвърля. Я, че. Така. Идва! Асик ти е... И това. Това е това. Обаче не знам, че това ще не е последния шанс за защото. А, знаеш каква ми беше грешката? Че не го оставих да отиде да си го почне да го еде. Да. Това ми беше грешката. Обаждо! Мариса. Бърни се, а ти пък не виждам. То стръгна джвака. О, не! Ай, стига! Затвори се! Ай, стига! Fucking animal! Отваряй! Майка ти, гадна, бе! О, брат! Искаш ти? Сета! Или да е мина лотера. Сета, то... Духът завърчи и мамата си ебал. Добре, поне разбрахме как... Хвърли му го и му дай да яде. Чекай, само си хвърля в моята храна от устата. Добре, ще се изпека преди да почнем играта. Надалечето я на турбите. Аре! Овто на друга страна трябва.
Но с гъси два. С гъда гъси, бе. Ама тя не се затваряла вратата, аз чакам се затвори. Маля? Или те само не се затвори? Чай да е корпуса. Ти пак е близко всяко време. Не, тя рискуваме. Ами рискуваме, така да. Ти не бъде глядата ти. Хайде, хайде, пак тръгна това. Добре, давай, давай към вратата, бързо! Давай! Отваряй другата врата! Качвай се горе, горе! Е, трябваш да затворя! Ма не, той се опаше. То няма да е толкова. Нямаш как. Нещо всяко трябва да прави. Бързо! Горе, бе! Скачай, бе! Майко! Даниел, Даниел! Hollow Needle. А то какво трябваш да правиш се? Трябва да отвориш със той. Оф, той голямо едно. Извинявай, тя... Много се досахме вече. Дарил по голата, кучето е! Скачай бързо, скачай бързо на пир. Не, трябваше да има такова. Добре, как да стане сега? А така. Simple Walk, ето. О, да. О, да! Браво. Ох, ти си. Малфака, това беше много гадно. Много къпча. Дано да е последната Water Park, защото не ти завиждам, ако в момента имаш Water Park част. Обиха ли това пъти? Да, естествено има. Виж нещо да няма някъде постоянно мина нещо. У него няма това животно. Не знам да го няма, защото е кофти. Вечето то си имаше около 30 части някъде. Този дед го гледахме. Дед ни помогна, а той беше на 13-та част. Значи ние сме почти на половината най-крат, може ли. Ама сигурно беше от доста тръмичко тук нататък. Няма нищо. Кой ти бе? Скача, скача на барелите, бат! Скача на барелите! Оле! Бегай! Баба, баба, му! Ти тия барели са хлъзга, бе! О, сега ще го щупа. Виж какво пише? Бог да патрън! Окей, пътя. Добре, дай се. Бързо трябва да видиш всичко. Ето скачам по-бързо, не се реши, не. Ай, даската. Даската, брат, шифт на цкиша. Да. Ай, отваря. Бегай! Йо. Не. Ай, бе. Бегай. Пак! Ренбич! Аре бе, няма ли да свърши бе! Той има да стига! О, ес! О, добре, че съм бегач! Юсейн Болт ли бе, брат! Това беше супер гамото ниво, дами и господа. Наистина не ви препоръчам да играете играта, ако сте сами някъде. По вас, например. Или ако сте сред гората, въобще не си пускате играта. Въпреки, че сега ако го играем, ще ни е доста по-лесно, ама... Awesome! I came to play! There's a price to pay! Time for you to get down on your knees!